Здрасти, колеги! Айде да ви покажа най-новата придобивка MZ ES 150 от първите. Не е най-първата година, защото първата година на производство тази емблема я нямат, обаче от ранните. Какво е специфичното тук? Тук имаме стария тип скоростомер. Имаме ръчаци, като на ранните MZ RT. Този е сменян, този е за по-късните, така че ще го заменим. Огледалото тук се захваща по този начин, обаче тази стойка е ръчна изработка, аз имам оригинална. И ще я сложа, ще използвам тази част и моята стойка ще се получи перфектно. Ще заспи. Така, и имаме аспух, къс аспух, идентичен с този от RT. Имаме също така педал на спирачката, идентичен с този от RT. В последствие това го сменят, аспуха се сменят два пъти, амортисорите са ранния тип, като тук отдолу можете да видите, че долните бутуши се захващат с болтове. Това също на малко по-късните версии го сменят. Като ви казвам малко по-късни, тук ще видите някъде един линк. Всъщност в описанието линк на статия, която съм подготвил, всички разлики на MZ ES 150 по години, тъй като модела се е произвеждал 15 години. Това е най-дълго произвеждания MZ и най-многобройния. Около 600 000 по спомен. Може и да бъркам. Пише го в статията, за всеки случай може да проверите там. Тая статия е за хора, които искат да си реставрират мотора едно към едно с оригиналния вид по години. Двете отделни седалки са били избор. В смисъл, можело е купувача да избере дали мотора да бъде с цяла седалка тип пейка, в оригиналната литература така го пише пейка, или две отделни седалки. Те също са два типа, двете отделни седалки, като това е ранния тип на пружини. Късните видове вътре са монолитни, един материал интересен такъв, като нещо между гума и донапрен, нещо подобно. Друг интересен детайл, спирачния барабан се законтря по такъв начин. Това също е типично за ранните ES. На по-късните законтрянето на барабана става посредством един лост, който е хванат от тук на вилката, идва и така надолу и се хваща с един болт тук на барабана. Така е и на TS, следващия модел на MZ, но ранните ES са по този начин. Така, друго специфично за модела. За капачките все още не съм разучил историята напълно, но мисля, че ранните ES са излизали с бакелитови капачки. Тази капачка, включително даже изобщо не е за MZ, тъй като тя е метална, хромирана, а MZ няма такива капачки. Състоянието вътре не е като на нов мотор, но той не бива да бъде такова. С това нещо ще се борим и разбира се ще победим. Ще победим ръждата. Също тук може да видите един много интересен детайл. Някога, мисля, че в България това е до началото на 60-те години, абсолютно всяко МПС, независимо дали е кола, мотор, дори велосипедите са се водили на отчет в случай на война. И е имало номер, написан ето тук, същия номер са го имали и велосипедите. На една малка метална табелка, завит някъде на рамката. Но моторите са имали номер, който се е пишел или на калника, или се е изкарвал с една табелка тук. Това е на военен отчетен номер, или както се казва, моля запознатите да ми кажат. И в случай на война се е знаело точно, абсолютно колко МПС-та, къде са разположени и така нататък има в държавата и могат да се мобилизират. Също скоростомера на по-късните, както казахме, не е такъв, ми е един като полуелипса. Нещо такова, предполагам хората, които са запознати с модела, се сещат. Колеги, живи и здраве и дано този дарак ви хареса. Айде!